мъдри мъже и жени, които са ни завещали трептящи знамена, заветни песни и думи. Ние сме частица от България, една единствена като сърцето. България започва с всеки от нас, с нашия живот, с нашата усмивка. България започва от майчината ласка, от прага на родния дом, от първия урок по история, от дъгата, извила 7 полукръга пред очите ни, от буквите, с които изписваме нейното име. Живеем заслушани приказката хилядолетна на своя народ. И нека роденият последен помни. Малка е моята родина, шепа на брани, нагънати черги от ниви, тъмни въртове от планини. Но разтвори тази шепа, стисната крепко, раздипли, разстели я, гънка по гънка, връх по връх, побелял, спомен по спомен, песен по песен, век по век. Свобода жадувана, свобода извоювана, свобода месец март, ден 3, лето 1878. Едно ново начало, ден, в който цял един народ, българският, лекува. 3 март, паметна дата в нашата хилядолетна история, а преди нея мрак, окови, сълзи и страдания и детски вик разцепва въздуха. Мамо, не ме давай, не ме пускай. Страх ме е, мамо. Искам да остана при тати, теб и бати. Спомням си веднъж баба ми разказва за своето братче Стоян. И ничар го взели, а когато се върнал, затрил и бащица, и майка. И своите братя. Само баба пожалил. Не ме давай, мамо! Стение българска майка. Сълзите изгарят лицето. Заянича и взеха детето. За братката бавно на рамената се свлече, а болката тя разкъсва сърцето. Ръцете безпомощни протягат се в тишината, но изгуби се детският образ, далеч в мъглата. Плаче майката, плаче и гората, мрак обръща Балкана, кънчат окови, страшно, злокобно. На него се млади девойки, коя от коя по-красива, уморени, изтерзани, но с очи плантящи, поглеждат и сякаш продумват. Обидни ставаме, по-добре да умрем. Една от тях сълзи обляна, не може тя брата да прижали. Ръце си той даде, крака си даде, очи си даде, но явно не даде на турска вяра. Хайде със здраве, хубава Яно! Очи си нямам аз да те видя, ръце си нямам да те пригърна, нозе си нямам да те изпратя. Българка робиня не става, но и господарка в султански сарай. Не ще да е. За всичко родно милее, милее още купнее. Няма там агоповази, няма там стени таквизи, зиме с брашляно брасли, лете с сива люляка. Няма там бяло кукиче, нити менушка дъхава. Най-подира го, знаеш ли? Ако не знаеш, да знаеш. На живота ми си господар, но на волята не ми си. Додея на българин от теглилата, нарани пушка и излезе в гората. За мъст и за отплата срещу тиранина. Индже, Стоян, Чавдар. Кой не знае за тях? Добрин, Велко и Страхил страшен хайдутин. Всички мъстяха за брат и сестрица, за първородни дечица, за баща и за майчица. Горо ли горо, Зелена? Имаш ли горо юнаци? И с тебе горо да ходят, и аз по тях да отида. Години тежки, години на отчаяние и страдание. Години черни, 9 годин той скита се бездомен. Без сън, без покой, под вънкашност чужда и под име ново. Със сърце порасло и за кръст готово. Носи съзнание, крепост, светлина за робите слепи в робската страна. Васил Иванов Кунчев Левски. Име голямо, име антично. Левски. Символ на смелост и родолюбие. Аз съм посветил себе си на отечеството си. Аз съм Левски, имена и ничие име не ще спомена. Той биде обесен. О, весело славно! Посрам и поблясък ти си с кръста равно. Теб те освети смъртта на героите. Свещено си ти. О, бесило славно! Бе не срам, а слава нова на земята и върхът, в който виждаше духът към безсмъртието по прекия път.
Каравелов, Раковски и Ботев. Все славни имена, смели мъже, родолюбци. Нагластичът народен срещу врага си безверен. Дружина тръгва, отива. Пътят е страшен, но славен. Аз може млад да загина, но стига ми тая награда. Да каже нявга на народът, умря си ромахът за правда.